Хора, това съм аз, Кристиан Борисов, и днес завършвам с ново видео в Кристиан Борисов канала ми. Моля ви да съберем вече... моля ви да съберем 100 000 лайка. Искам да ги съберем, моля ви, с цялото си сърце. Нека това клипче да събере 20 000 лайка. До сега никога не сме постигали тази цел. И моля ви да ударите към банката с цялата си сила, да ударите сабскрайбера и така ще се абонирате с канала, с камбанката и да оставите по един лайк, който пак трябва да разбиете, и от толкова лайкове той да стане много голям и така той ще изригне и ще разбиеме YouTube. Така че днес забравяй да кажа, че това клипче не се препоръчва за деца под 6 години. И моля ви, ако сте под 6 години, да го гледате най-вече вечер, защото може да сънувате това нещо, което ще разказвам. Така че моля ви да ме послушате, ако сте под 6 години. Някои деца обичат да си разглеждат YouTube и така. И после вечерта им не преминава много добре. Така че моля ви, ако гледате вечер, не го... просто за ваше добро е да не го гледате вечер. Например, сега да кажем, че 10 часа, 10:30 вечерта и да го гледат това клипче, не е добре. Тези хора, които са по-екстремни, да започваме с тях. Така... Земята крие много тайни. Земята има много водопади, много хубави места и тя крие много тайни. Така че нека да се гордеем с нашата земя, защото нашата земя е единствената, когато има живот. Някои хора в YouTube си измислят някакви нови земи, но моля ви, не ги слушайте. Това са хакери. Извинявам се, ако съм грешил думата. И просто не вярвайте на това, защото аз като малък вярвах. И моля ви да не ги вярвате, защото са измислили, например, Слави Заклачър са измислили някаква зелена земя, която не е истинска. Моля ви, не вярвайте на такива неща, защото нашата планета и целият космос, ние имаме не такива планети, ние имаме нормални планети, Земята, Марс и тези другите. И моля ви да се гордеем. Така, факт номер 1. Трябва след 3 милиона години, след 3 милиарда години, Слънцето ще стане голям червен гигант. Земята вече ще е пустиня и няма да има живот тогава. И няма се, ако чувате някои хора да свиркат и някакви други, просто имаме ремонт. И да. И няма да има живот повече на Земята. Ще я погълне. Слънцето ще погълне, ще се насочи с цялата сила към Земята. Ще я погълне, се едно никога не е съществувала. Така. Факт номер 2. Земята, ние сме живи най-вече заради океаните. Океани и дърветата са нашия живот. Това нас ни спасява. Ние дишаме от въздуха на дърветата. Ние спортуваме от водата и пак дишаме и с него живеем. Така че това е нашето спасение, хора. Моля ви да се гордеете за Земята, защото ако нямахме дървета и вода, ние щяхме да сме загубени. Обещавам ви. Просто трябва много да се гордеем с нашата Земя, защото просто това е... Спасението ни е водата, дървета и планините.
Така че хората, които имат легло, храна, вода, уважение, те са едни от най-богатите хора по целия свят. Моля ви, послушайте ме. Това са хора... Ние в момента гледате това клипче и си казвате, добре бе, Крис, какво толкова му е богатото? Ами ние живеем с това. Ние до сега нямаше да сме живи, ако водата я нямаше да сме живи, ако дърветата ги нямаше да сме живи, ако храна нямаше да сме живи, ако планини нямаме. Така че, моля ви да се гордете с земята. Да. Факт номер 3. Така, пак съм тук. Трябва също да се гордеем за децата, които... как да ви го обясня? По-малките деца, които са на... на 7 или на 6 години, няма да ме разберат. Всичките тия Roblox, Brawl Stars, Fortnite и другите игри, те ви вредят. Телефона най-вече ви вреди. И моля ви, над 5 часа да не стоите на телефона. Аз просто обработвам видеа и няма как да прекарам по-малко време. Така че послушайте ме. Аз обработвам видеа, за да събират много лайкове и да имам повече последователи. Да имам 100 000 последователя. И моля ви да ударите subscribe и да ударите камбанката и лайка. С малко повече настроение. И да. Факт номер 4. Според вас най-голямото спасение е някое животно, например куче, котка или нещо друго, или вълк. Спасението е Бог. Той ни е създал. Тук е грешка, съжалявам се. Не ни е създал Бог. Той е най-големият спасител на света. И той в момента ви вижда как гледате това клипче и в момента и мен ме слуша и го заснимам. Така че вярвайте в Бог, не вярвайте в други хора, защото те са... Те са врагове на Бог. И моля ви да вярвате в Бог, защото той ни е най-големият спасител на нас. Другите хора не вярват в Бог. Моля ви, ние добрите хора, силните хора, които в момента се слушат това видео, да вярват, моля ви, в Бог, защото той ни е най-големият спасител. Така че, факт номер 5. Бог не е единственият, който има и друг Господ. Има и друг Господ. И много Господи. Но аз вярвам в Бог. Пак го повтарям. И трябва да вярвам в Него. Защото Той е силен. По-силен е от мен. По-силен от вас. По-силен от родителите. Така че, моля ви. Това беше от мен. 5 факта днес пак казахме, както миналото видео. Така че, това беше от мен. Чао! Нови срещи! Целувки! Довиждане!